Новата поредица Нинджаго Дракони Възходът идва, за да неутрализира заплахата. Следва по Cartoon Network. Може да не вижда много ясно, но това няма да му попречи да оправи нещата. Няма да скучаеш с господин Магу. Нови епизоди скоро по Cartoon Network. Рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Ей, приготви се за игра с Cartoon Network в Roblox. Потанцувай с Банана Джо. Отиди в кулата на титаните. Да, възможно е. Прескочи до край реката и се трансформирай в извънземните на Бен 10. Да, възможно е. Служи си колана на Робин, глуза с Рейвън, меч, уши, кукла на метал, посока на Файр, жела, меч на Гейминг. И балон като Гъмбъл? Да, възможно е. Състезавай се с приятели над опасна лава или прелети над пропаста. Да, възможно е. Наслади се на всичко това и още много с Cartoon Network с Game On. Малки мечета, големи приключения, ние мечетата следва. Сливането позволи дракони и други зверове да вилнеят в нашите кралства. За щастие има двама нови нинджи, които се обучават. И ние ли сме били толкова лоши? Ами, дръжте ги. Как го направи? Сора, ако някой е в беда, трябва да помогнем. Не съм сигурна, че имам някаква сила. Новата поредица Нинджаго Дракони Възходът. Утре от 11:40. Само по Cartoon Network. Връщаме се след кратка пауза. Тази пауза наистина беше кратка. Край на рекламите. Вижте, 2 на 2, драга! Уху! Съжалявам! Това беше всичко от Крейг край реката летни приключения за днес. Но ще се завърнем утре с още повече летни забавления. Нов епизод на Нинджаго Дракони Възходът следва по Cartoon Network.